Добър ден, здравейте! Аз съм Наталия, ароматерапевт и художник и вие сте с Красиво ми е подкаст. В този епизод отново имаме гост. Кажете здравей на Мария. Здравейте! Ще се представиш ли с няколко думи на нашите слушатели и зрители? Разбира се. Най-кратко казано, по професия съм в IT индустрията, по душа съм фотограф, иначе съм лекар и съм психолог и съм още хиляди неща, събрани под едно наименование майка. Защото по неволя на съдбата, не искам, ми се налага да бъда и всички тия неща. Мисля, че всички майки, които ни гледат, ще кажат да, това сме. Да. Темата на днешния подкаст епизод е oversharing или на български казано прекалено споделяне на всичко, конкретно в социалните мрежи, защото на практика живота ни предимно живее в момента там, особено след затварянето на света. Добре, какво е oversharing според твоите представи за това? За да запознаем и хората, които не са наясно с тази тема. Разбира се. Там, откъдето тръгна цялата ми мисъл на мен за това нещо, всъщност идва от хора, които споделят всеки един аспект от живота си, но положителен в социалните мрежи. Което е много важна подробност. Създават някаква такава изкуствена перфектност на живота си. Точно така. И е споделяне на неща, които човек би си казал, че може би са прекалено в личното му пространство, допускане на останалите, на целия свят, допускане на дори не знаеш кой, защото... На всички, които могат да всеки, който има интернет, да. На практика. На Ако не ти е private акаунт, макар че и тогава не е ясно. Да, именно, че и тогава не е ясно. И споделяне на изключване на твоето лично пространство, аз така си го обяснявам, защото в момента, в който ти го споделиш това нещо и изкараш тази енергия навън, тя вече не е твоя. Да, тя се превръща в продукт на чуждите интерпретации, най-вече точно казано. Така. Да. И това нещо, изключване на личното пространство и споделяне на всичко. Наистина има хора, които споделят всичко. Къде са излезли, какво правят, какво закусват. Стават, в колко са станали, смисъл, ставам, снимам си селфи и малко да си сложиш колко е часа. Да. Станал съм в толкова часа е сега, пропускат ходенето на туалетната, слава Богу. Защото не е инстаграмабъл. Да. Не. Въпреки, че някои хора се снимат и как се мият лицето и скърпата на главата, това е приемливо. Значи, аз съм правила такива клипове, в които обяснявам за това как да се ползват масла. Това е различно. Да, и не го правя всеки ден. Смисъл да споделям такъв тип информация. Отставането, какво ще закуся, как ми се прави кафето в момента, как ми изтича в чашата, как си слагам храната в чиниката, как си изяждам храната, как излизам навън, мястото, до което съм стигнал, какво съм направил, кога съм се върнал и вечерта вече. Какви ги върша, как ми е минал деня, пък тук каква птичка съм видял, каква пеперутка съм видял. Всяко едно нещо, то е водене даже на онлайн дневник. Да. Аз точно това си мислех, че преди социалните мрежи пак ги е имало определени хора, които го правят. Това са имали тия определени нужди да го споделят това нещо и не е имало... Според мен повечето бяха в YouTube и си правиха, малко по-сериозно се гледаше на самия процес, защото изискваше да си направиш YouTube канал, не можеш всеки да го направи, смисъл. Трябва да имаш камера, трябва да знаеш как да редактираш видеото си след това, как да го качиш. Много по-сложно беше, докато сега просто цъкваш и е там. И понеже е много по-лесно и по-достъпно, затова по-голяма част от хората решават да се качат на влакчето. Така е. Абсолютно е така. Но и преди YouTube. В смисъл, да тръгнем, ако искаш натам, защо? Да, според мен това е следващата ни важна точка, която трябва да изясним. Откъде тръгва, каква е причината да съществува този феномен? Те са толкова много, като се замислиш. И от моите лични наблюдения в моя окръг, това, което виждам аз,
и което ти споделих преди да започнем да записваме, е, че хората имат нужда да валидират по някакъв начин, че им се случват хубави неща и че не е толкова лошо, може би, колкото е. Тоест, може би е някакъв вид терапия за тях самите да се концентрират върху тези хубави неща. Абсолютно. И после си ги гледат и им се радват и ги преживяват отново и са в само хубавите неща, които им се случват. Да. Защото вътрешно... живот. Да, защото вътрешно, ако това нещо не е излязло и тая енергия не е предадена, някак си остава недоказана. Ако не си го видял, че е паднало дървото в гората, паднало ли? Този феномен. Да, изпила съм супер хубавото кафе тая сутрин. Слънцето е грело страхотно и ми е била страхотно. Всичко е перфектно, да. Обаче нещо ми липсва. Въпреки, че е перфектно, аз не се чувствам удовлетворен от това нещо и не ми доставя това щастие, което очаквам да ми достави. А свързано ли е с това, че се чувстваме самотни, невидяни, липсва ни близост и се опитваме да компенсираме тази близост с лайковете и видяните ни сторита на всички тия неща, които правим? Абсолютно. Абсолютно. Защото ти сам за себе си, ако не можеш да си го докараш това щастие, така да го кажем, че дори нещата, които ти правиш за себе си, дори ти да се грижиш за себе си, не са достатъчни, може би чрез постването и така нататък, споделянето, някой ще сложи сърчице, после още някой ще ти каже, леле, колко е красиво, леле, малките колко дози допамин. Просто те самите социални мрежи са направени така, че да сме възможно най-дълго в тях. Да. И ние сме отделни индивиди и колкото и да сме голямо общество, в крайна сметка това са огромни екипи, които работят на това да ни зарибяват да стоим вътре, защото всъщност те печелят от това. И ние сме от тази гледна точка жертви на този тип маркетинг, но в същото време се възползваме от него точно заради този допамин и това щастие, което ни носи нещо, което няма как на практика голяма част от нас да си го доставят по друг начин. Абсолютно, абсолютно. И връщайки се към това, което каза ти в началото, че липсва ни контакт, липсва ни свързване. На мен лично, като човек, който не е в тази крайност, няма нужда от тези неща, мен ме изтласкваш в тотално различния край. Аз, ако ти си мой приятел и си такъв човек, не чувствам нужда да се свържа емоционално с теб, да се чуем, да се видим, защото аз вече знам, аз имам тази информация, и която ще си споделим. Да, тя не е конкретно. Не изпитваш нужда да ме чуеш и видиш, защото се чувстваш все едно си ме чула и видяла заради това, че споделя много неща. Между другото, от тази гледна точка мога да кажа следното нещо, което е за приятелите на такъв тип хора, които си споделят много неща. Това, че им гледате сторитата и ги лайквате, не ви прави приятели. Приятели сте, ако им се обаждате и ги чувате как са. Защото те тия сторита, ако ги лайквате и ги гледате, вие сте им последователи, не сте им приятели. Две различни понятия са. Казвам го за всички мои приятели, които са ми последователи и не ми се обаждат да ме чуят как съм. Какво правиме? Така. А ти не си от хората, които се споделят... Нали, твоя контент е по-различен. Макар че, честно да ти призная, в локдауна го ударих през просото. Там е много специфична ситуация. Значи, ударих го през просото, защото просто първо контента преди това слушах едни подкасти, едни инфлуенсъри и такива, които те направляват кое е най-хубаво да направиш, нали, те учат уж. И те казваха за това, че е важно, когато разработваш такъв, малко излизам от темата, но това е нормално, когато разработваш такъв тип профил, който е специализиран, да си стоиш в тая ниша.
да си я имаш нишата и да не излизаш от нея. И аз там изобщо не показвах своята максимално шарена личност с пеенето, с смешките, с глупостите, които правя през деня, защото исках да изглеждам професионално. Обаче ми падна предето в момента, в който стана COVID, защото просто така ми липсваше контакта с хора. Тоест влизам напълно в ролята на хората, които толкова много споделят, защото аз имах огромна криза, свързана с това, че голяма част от хората, с които се виждахме по-често, престанахме изобщо да се виждаме и на мен кръга от хора, от приятели около мен, тотално се смени след този период и това беше много тежък период за мен. Аз имах нужда на тези дози допамин, просто за да се чувствам нормален човек. Да. И това е абсолютно има смисъл да го правите. Но си дадах сметка, лично за себе си, не знам, всеки има своя път, но лично за себе си дадах сметка, че като имам нужда от определени неща от другите хора и искам те да ги направят за мен или аз да ги направя за тях, цялата тая енергия, която искам да дам на хората, които не ми обръщат внимание, да я насоча към себе си. Искам да говоря всеки ден задълбочени разговори да имам с някой. Това ми е най-големия смисъл на събуждането. Въпреки, че обичам да ям като телец, мога да кажа, че за мен е много по-важно да имам задълбочен разговор с някой през този ден или да се разхождам в природа. Но задълбоченият разговор с разхождането в природа е най-доброто нещо. И понеже не можех всеки ден не го чувствах, че е удачно всеки ден да се обаждам на все пак хората, с които продължавам да поддържам контакт, реших да се записвам на телефона, докато ходя до куриерите, да речем, и да разсъждавам на глас над нещата, които в момента чувствам. Като тръгвах от как се чувствам сега, защо се чувствам така, защо ми се въртат такива мисли в главата. И това е един вид психоанализа без психоаналитик. И в случая с това, че няма психоаналитик, и никой няма да го чуе този запис, той си е само за вас. Това е начин да сте безкрайно открити. Тоест няма какво да преодолявате и да се разкривате все повече и повече, защото няма друг човек, който ви е непознат, а има само вие. Разказвайки си така, като тръгнете от нещата ежедневно, които ви притесняват, започвате да рационализирате притесненията си и нещата, които ви се въртат из главата и престават да са чак такива демони. Това е първото. И второто, което моят език на любовта беше подаряването на подаръци и започнах да си подарявам сама на себе си. Си купувам разни неща, вместо да ги купувам за хората, които обичам, съм така спирам не. От какво имам нужда аз сега и реших да си сменя гардероба, всякакви такива неща. Просто защото и в началото, когато правите нещо такова, което не сте правили до сега, ще се чувствате неловко. В началото е първо, що си говоря сама. Но слагате една слушалка и може да си говорите, все едно сте по телефона. Не? Докато се разминавам с хората, няма проблем. Обаче като стоя да чакам вече на опашка и съм така малко и го спирам. Да. Защото не се чувствам свободна, тъй като ме чуват по-сериозно повече хора. А иначе през останалото време съм сега вчера, защо бях толкова ядосана и защо цяла сутрин измислям причини, поради които се ядосвам на моя приятел. И примерно става ясно, че преди 2 дни той е казал нещо, което аз съм възприела супер лично, не съм му го споделила, просто защото е била такава ситуацията и оттам нататък съм започнала лекичко да го мразя и да намирам все повече причини да не го харесвам. И това са пълни глупости и те в главата ви стават като една топка, която хвърляте по склона с сняг и тя става все по-голяма и по-голяма и по-голяма. Вадите я в думи, може и да се записвате с видео, вадите я в думи и се оказва, че изобщо не е толкова страшно. И ви се освобождава от всички тия неща, които ви притесняват и нямате нужда от тази валидация на хората, които да ви видят сторитата и да ви кажат
примерно много добре пееш, или супер готино си се облякла днес, или е гад якото кафе, откъде си го купи, и всякакви такива неща, които, нали, да ти кажат, ето аз правя нещо, от което другите хора имат нужда. Да. Аз съм важен. На практика сме важни, без да правим нищо. Просто защото сме хора. Аз съм тук и съм важна от само себе си. Не е нужно да постигам кой знае какви, да правя каквото и да е, да работиш каквото и да е. Добре, какво според теб е основният страх, който е в основата на това да има такова силно желание и масово да се случва това в днешно време? Че са сами. Самотата. Да. Страх от това, че са невидяни, никой не се интересува за тях, не ги пита как са. Защото преди, ако е било така, че не знам ти дали можеш да отчетеш тая разлика, обаче преди го е имало много повече в сравнение сега това няколко семейства приятелски. Да се събират в едни големи компании. Абсолютно, сега винаги. Аз си спомням като малка. Това беше, значи, за каквито и да било празници, това са събиране с приятели, дни шумни компании, децата се събираме, играем, точно, правим. Абсолютно. А и ние самите, летата ни бяха навън, заедно. Не сме, то екраните ни бяха едни телевизори, по които почти нищо нямаше. И на практика си измисляхме игри, контактувахме в живия живот, правихме бели. Но беше яко. В смисъл, някак си не се чувствахме толкова самотни, израствайки. Като сега децата някак си не са особено подрастващи. Те нямат тази среда дори. Нали, ние като деца, освен игрите и белите и всичко, на мен ми е било супер готино и да съм при големите. О, да! Не на масата с децата, на голямата маса. На голямата маса, именно. Сега такава среда много рядко вече се създава. Просто самите възрастни не са си близки. Да, нямат време. И времето, и изобщо, сякаш самото време физически толкова бързо тече. И света малко е напрегнато едно такова. Че ще изпуснеш нещо. Да, и постоянно има какво да вършиш, и постоянно трябва нещо да вършиш, и ги няма тия неща, и хората тогава, ако са ги използвали въпросните сбирки и така нататък, всички тия неща не само да ги говорят заедно, изобщо да ги преживяват заедно, което това е в основата на всичко, нали? И може би оттам идва някой да го преживее с тебе, да можеш да го споделиш. Да, просто хората не се събират, за да ги правят заедно тия работи. Да. Защо предпочитат хората, вместо да звъннат на приятел, на приятелка и да кажат, ела да пинем по едно кафенце да си поговорим, скипват я тая стъпка и са штрак, хоп. Защото е по-лесно. Защото не е нужно се обличат, защото не е нужно буквално. Не е нужно да излизат, не е нужно да не говорим, че те могат да ги правят тия срещи вкъщи. Не е нужно да го правят защо няма това? Примерно, аз съм израснала на село, обаче... Което е супер яко и ти завиждам, защото аз нямах село и винаги съм завиждала на хората със село. Да, и в блок да си била, нали, съседката отляво, съседката отдясно, отгоре, отдолу. Да, искахме си, между другото, това с чаша захар беше като абсолютно всяка седмица някой ти искаше нещо. Да, и не ти казват, че дойде в 12 часа приготви. Се звъни ти на вратата. Да, ако си там. Да, абсолютно. Аз си спомням, майка ми имаше една приятелка, с която събота, примерно, си имаха традиция, събираха се, за съжаление тя тогава пушеше, вече не пуши, мамо, супер си, но правеха мазало от цигарите, но си беше тяхната си традиция, която те се събираха и си говореха. И това е, особено за жените, според мен е много важен момент за това да се наговорим. Буквално вентинг, както се казва на английски, не е нужно да си даваме съвети една на друга, просто имаме нужда едната да си каже всичко, което е минало, другата да си каже всичкото, което е минало и да приключим. Аз заради това започнах да си говоря сама. Но да се записвам, защото имах нужда да изкарам от главата си мислите,
защото те стават страшни буквално. Да, абсолютно. Точно така е, да. Сега, като го няма вече толкова, нали, не е тотално да е изчезнал и така нататък. Да, все пак хората се събират. Да. Но вече е по-рядко. Да, и е малко като празник, почти нова година. Точно така, да. Така че, наистина, и може би, нали, аз малко, сякаш, както ти казах, при мен е малко от негативната страна на нещата ги преживявам, защото виновно ми е от една страна, от друга страна не ми е виновно. Малко съм със смесени чувства за това, че нямам нужда, нали, да се свържа с такъв човек. Който е много в интернет. Да, от друга страна пък съм била на това място и съм си мислила какво стана и защо изведнъж Инстаграм се напълни с майки блогърки, нали, там не в същинския. Защото буквално като гъбки. Все едно заваля някакъв дъжд и почнаха пуп. Да, мама има... инфлуенсър, пуп, мама инфлуенсър, което е готино, нали, Супер е и е полезно, защото споделят и много полезна информация, която като един родител ти е много по-лесно да я научиш от някой, който вече я е преживял и е минал през стъпките. И Евала, браво, супер сте. Обаче има един много тънък момент, който ние започнахме този тип епизоди с хората от Offline Kids, с дамите, които говорим за това именно екраните като децата като обект на тези майки инфлуенсърки, като част от тяхната работа и целият им живот, който е изтипосан още преди те да знаят къде се намират. Всички хора ги познават и знаят как се казват, на каква възраст са, какво им се случва, какви здравословни проблеми са имали, къде ходят на градина, всякакви такива неща. Супер много подробности, какво им е любимо да правят, какво не обичат да правят. Информация, която ако не сте в предишно време, ако не сте близки хора и не сте се виждали с този човек, няма как да я имате, но сега я имаме за тези деца. И аз не казвам, че е лошо, задължително, но на практика в дългосрочен план понякога е хубаво да си кажеш нещата така както са, защото понякога са черни и бели. И колкото и да се опитваш да ги оправдаваш с всичките им подробности около тях, факта е един и че то е лошо. Лошо е, защото във всеки един момент всеки има информация за това дете. Да, и въпреки, че на практика масово хората като цяло са добронамерени, процента от тези, които не са добронамерени, дори да е малък, са абсолютни изроди. И е страшно. И просто аз ги правя тези подкасти и правим и тия разговори от гледна точка на това, че искаме да не се задълбочава проблема и не искаме да обвиняваме никой. Просто искаме децата ни да израснат здрави, спокойни и смятам, че всички родители искат най-доброто за децата си, независимо с какво се занимават и дали работата им е свързана с това децата им да се виждат почти всеки ден в социалните мрежи от хора, които не ги познават. Наживо. И най-хубавото нещо, което може да излезе от всичко е от среща зрителя, слушателя, да осъзнае, че всичко е с цел информираност. Защото никой не го прави с цел да се случи нещо лошо на семейството му, на детето му и така нататък. В никакъв случай. Напротив, ние искаме, буквално искаме да прегърнем всички тези майки с дечица, които се чувстват самотни, които не се чувстват видяни, които имат нужда от този тип енергия. Защото и ние сме там, и ние сме самотни, и ние сме ги правили всички тия неща и продължаваме да ги правим под една или друга форма. Просто се опитваме да имаме малко повече контрол над това, защото ни е страх за бъдещето на нашето пораснало дете. Абсолютно. Аз използвах подкаста ви с Offline Kids, ти като го качи, да се опитам да стартирам дискусия, защото имам доста
в Инстаграм познати, нали, с повечето, дори не сме се виждали лично, но които са майки и ми беше интересно Да, защото те са от другата страна. Да си поговорим, да чуя и наистина имаше много дискусии се създадоха. Много нали, се радвам за това. Да кажем, мисля, че около 10 човека се включиха някъде да си говорим, което е супер. Много добре. И много различни отзиви имаше. В смисъл, повечето, да кажа, нали, 70% беше, ами аз така искам да помогна на някоя друга майка. Това е напълно разбираемо. За да не е сам. Да. За да не се чувства сам в това. Защото много често при майките и при жените като цяло усещането е, че това, което ни се случва на нас, ни се случва само на нас и не се случва на никой друг. Абсолютно. А пък на практика много често не е така. Абсолютно, да. И се чувстваме самотни и наказани в общия случай. Буквално наказани. Да, така е. И когато сложиш фокуса там, да си от помощ, понякога забравяш, нали, за другите неща. И затова е хубаво, че вече се говори за това нещо. Защото тук лошото е, че малко нещата с такива по-специфични, нали, малко по-стряскащи теми се случват след дъждска чулка. Вече се случва нещо фрапиращо и тогава почва да се говори. Точно когато извинявам се, че го казвам, но точно когато се случи някакъв инцидент на пътя и сложат знаци, пешеходни пътеки, светофари и всичко останало. Не, че не знаят, че там се случват инциденти. Или че ще се случат инциденти, защото трябва да си малумен, за да не разбереш, че направо улица няма да има супер много газ. Каквито и закони да има. Но просто нашата идея е да не се случват такива неща, за да може да сме максимално щастливи и здрави и всичко да ни е както трябва. Точно така. Хубавото ни е, че именно малко по-бавно ни се развиват нещата, отколкото в останалата част на света и можем да видим как са се самопрецакали вече. И да се възползваме от обстоятелствата. Да. Нещо не е толкова хубаво да си вземем полук. Да, защото то е хубаво от гледна точка на именно на споделянето на опитност, на споделянето на неща, които много по-трудно през опита ще ги стигнеш и по-бавно ще стане и по-трудно, ще изисква повече средства, време, здравето на теб и на семейството ти. Обаче, като теглиш чертата, се оказва, че цената е много по-висока, отколкото можеш да я видиш на първо четене. Така е. Както и като цяло с тази, която ще ни е следващата тема. Или е била предишната. Още не съм редактирала подкаст. Но това, че на дечицата им дават екрани още от мънички и смисъл тази липса на комуникация, която се случва вътре в семейството, се мултиплицира в липса на комуникация в вече порасналите деца помежду им и те се научават да комуникират само чрез екраните. Да. Тоест, този тип споделяне на нещата през екрана е начинът, по който за тях е нормално да се случват нещата с комуникацията. Да. Така че това и за новото поколение ние не можем да го разберем, защото малко сме израснали в друго време. Нас ни хвърлиха много рязко така в това технологично време. Да, почти бяхме на каручки и кончета и сега сме на Тесли. на Тесли, буквално. Положението е... Много ми беше интересно друго, извън темата ни, обаче сега като стана дума за екраните, и аз тогава, като го споделих вашия подкаст, същото нещо го споделих и тогава, че не го разбирам, защо се поставя една много строга граница, която не се прекрачва и тя е да не се дават екрани на детето и в същото време ти си постоянно пред него. Така, ти си с екран. Ще те снимам как правиш това, другото. Не ми изглежда, не ми се вижда логично и аз не го разбирам. Ако ще поставям една граница, аз ще съм в нея също.
първо на теб идва границата Да. и след това я поставяш на всички останали, защото това е все едно да пушиш и да казваш на детето си, че е вредно да се пуши и че не трябва да пушиш. Да. Това е някакси малко изглеждаш на луд. Абсолютно. Защото децата са умни и от малки, чрез примери. И от малки наблюдават и повтарят без да има смисъл за тях. Те просто харесват теб като техния източник и бог на всичко, който им дава и който се грижи. И съответно, като най-готиния, те копират. Да. С всичко, което правиш. Така. Нямат филтър за това. И затова много често се случва да използват думите на възрастните и възрастните да се радват на тях, но децата на практика не знаят какво говорят. Абсолютно. Да. Нито ще знаят, че на практика не е хубаво да седиш през екрана през цялото време и да не снимаш всичко. Не? Аз, между другото, друго нещо, което правя е, че си сложих Instagram и TikTok да са ми само на Wi-Fi. Да не мога да влизам в тях през останалото време. И в началото се чувствах малко като на абстиненция. Положението съм така, заставам някъде да чакам на някаква опашка, отварям си и гледам мобайл дата, бла-бла-бла и съм добре, няма да го пускам, ще гледам хората около мен, ще гледам света. Аз съм тук и сега, не съм в екрана с на хилядите хора, техните работи или кой какво ме е питал и в какви проблеми живее и има нужда аз да му обясна как да му стане по-добре живота. Да, ама ти си там, жива и около тебе се случва света. Да. И, или в колата, докато чакам моя приятел да ходи да пазарува нещо. И съм така... Така е. В началото беше много тежко. И особено и покрай пандемията. Особено и, нали, аз говорейки от своя личен опит, като майка за първи път, когато приятелите ти тотално са такива, ти вече имам дете. Ти си имала пандемик, бейби? Да. Вай. Да, точно в пандемията и нямах около себе си близко приятели с деца, които, нали, някак си, ако си минал през това и си го разбрал, е по-лесно да си там за другия. В случая, нали, при мен не беше така с моите приятели. Даже с доста от тях прекратихме всякакви отношения. Много е странно това, но в крайна сметка такъв е път. Телефона, Инстаграм, Фейсбук, постоянно превъртане и така нататък. Да, защото просто ти липсва близост и контакт с хора. Да. Но пък аз бях тотално в другата крайност на овершеринг. Аз изобщо нищо не споделях, което също е много... Нали, защо? Крайност... Защо? Не, според мен това е много по-здравословно, отколкото е другото. Пак е крайност, но е много по-здравословно. Да. Зависи от човека, и от неговите нужди, защото сме най-различни и има такива, които са по-експресивни, има интроверти, които предпочитат нещата да си само вътре в тях или в живия живот не са чак толкова открити в контакта си с хора, но мога да ви кажа от опит, че ако интроверт ви възприеме като близък и станете близки с него, най-готините разговори. Така че не подценявайте хората. Абсолютно. Не е хубаво, по-здравословна от към социални мрежи, не, защото когато нямаш и физически с кого да си го кажеш, че и през социалните мрежи, нали, не си го казваш, изобщо не си го казваш. И то значи съвсем се затваряш в себе си. И ти, да. И живееш с проблемите си, те се натрупват. Точно, и натрупват. Да. И ти като не си ги изговаряш на глас, както аз започнах да го правя това с записванията, превърташ играта здраво. Да. Обаче какво направих аз? Не започнах да си споделям, нали, всичко в Фейсбук и в Инстаграм, а просто се опитах да се свържа пак с хората, с които имах нужда да се свържа. Успя ли? Не с всички, но пък с който е трябвало, успях. Ами аз така мисля, че в живота ни остават тези хора спрямо начина ни на развитие, които са ни най-подходящите. Да. И колкото сме по-искрени с хората около себе си и откровенни за нещата, които на практика ни вълнуват, толкова повече тия хора около нас са точните за нас, които точно ни трябват към този момент. Така. Защото аз си дадах сметка, че преди
Когато бях в People Pleaser ерата си, т.е. когато гледах на всички останали да им по-добре, отколкото на мен, и привличах един тип хора, които, нали, се превърнаха... Които искат да взимат само, нали? Да, които нямат лоши намерения, много са мили, обаче не са свикнали, аз не съм ги свикнала на това, че те трябва да правят някакви усилия относно мен. Да. Аз каквото и да направят те, винаги в момента, в който кажат, че искат да се видят, зарязвам всичко, колкото и поръчки да имам, колкото и ангажименти да имам, нали, защото се водя, че не съм на работа от 9 до 5, което означава, че съм свободна, което изобщо не е така. Аз не спирам да работя, нямам свободен ден, трябва допълнително да съм го измислила, за да има в този ден да ми е свободен. И моят приятел, той да работи сам за себе си, въобще е пълна лудница. И само човек, който не е работил сам за себе си, не знае какво означава всъщност тази ангажираност, защото когато работиш за някой друг, има момент, в който си затваряш лаптопа или излизаш от офиса и приключваш. Аз не съм работила никога за себе си, но пък съм го видяла това в хората, които работят за себе си, че не си давате почивка. Вие не знаете къде е границата между... ще работя ето до толкова часа днес и после ще си почина. Няма такова. Не. Всеки един момент, в който ти си будна, да, и трябва да го ползотвориш в нещо и да работиш и да правиш и да мислиш и така нататък. Да, мозъка ми така работи. Аз затова съм си го избрала това, защото непрекъснато продуцира някакви неща и проблема е именно да ги завърша, не просто да ми дойдат идеите. Но и ти като фотограф знаеш, че винаги ти идват идеи за да направиш 100 неща, но в момента, в който тръгнеш да ги правиш и виждаш, че ще станат и вече не ти е интересно. Да. Аз съм си мислила, че ако се хвана да се занимавам с това професионално, да си изкарвам прехраната, аз ще записвам хора буквално докато не заспя права вече, сигурно. Това е точно поставянето на граници е едно от най-важните неща за всяко едно нещо, което правим, за работата, за ангажиментите в къщи, за грижата на децата. В смисъл да не е само единия партньор да се занимава с всичко. Независимо какво е. Да не е само в работата си, като се справяте много добре, вие да вършите максимално всичко. Да не. Това е остарял начин на разбиране за нещата. Че жената трябва да прави всичко в къщата и този невидимия труд, който е супер много тежък, свързан с организацията на всичко, и помненето на всякакви глупости, включително какъв размер е панталона на мъжа ти, той не го знае, но ти го знаеш, и какво обича да яде в разни заведения, които той е забравил. И кое не му е харесало. Сега моят приятел, примерно, често забравя, че някакви неща не са му харесали. Аз помня такива глупости, без да искам. И съответно той се възползва от това и съвсем пък не си дава зор да ги помни нещата. Така че е смисъл, направете така, замислете се къде се прераздавате. Къде се прераздавате? Като майка, като жена, като съпруг, като приятел, като човек, който работи, където и да е. И защо се прераздавате? Защото в общия случай това е бягство. От това да си останеш насаме с мислите и да си дадеш сметка, че диалога в главата ти е негативен. Защото имаш нерешени вътрешни конфликти. Ако не знаете как да си ги разрешите, първият ми подкаст епизод в YouTube, който записах, беше точно за разрешаване на вътрешните конфликти. Супер ценен. Подкрепям. Нали? Разрешаваш си вътрешните спирачки, т.е. вътрешните конфликти и този негативен глас. Много голяма част от хората си мислят, че това са си те. Са го възприели като аз се спирам, аз не мога да тръгна да правя разни неща. Ето, примерно, ако усещат, че, да речем, твърде много споделят в социалните мрежи, обаче не могат да се спрат. Вътрешно имат глас, който им казва, не дей сега, ала-бала, такива, каквото и да е. Този вътрешен глас всъщност не сте вие. Този вътрешен глас е някакъв вид копинг механизъм, което е механизъм за справяне с ситуация, която е била стресираща, обикновено в детска възраст, може и в не толкова детска възраст,
И това е начин, по който сте се защитили в ситуация, от която не сте могли да избягате. Обаче, то се превръща във вашата същност, защото непрекъснато се пазите от подобно стечение на обстоятелствата, което е нормално и логично, но в крайна сметка в момента, в който започне да ви пречи за нещата, които започват истински да искате към конкретния момент, тогава трябва да се замислите и да си дадете сметка, че ако не можете да останете насаме с мислите си, то затова и толкова често скролваме и шерваме като цяло, точно за да не мислим. И всичко, някакъв шум има около нас, никога не е пълна тишина, защото просто никой не е най-добрият си приятел. Всеки сам в себе си, масово, не казвам, че всички са така, но масово в съвременното общество, заради всички грижи, които имаме, сме се превърнали в най-големите си критици. В хората, които като се погледнат в огледалото, особено жените, ние така сме и научени. Това не ми е добре, много съм дебела, кожата ми тук, каква е тая пъпка, косата ми не става и започваме, няма мило отношение от нас към нас. И очакваме това мило отношение от хората, които ни следват, от хората, които ни гледат сторитата. Защото решаваме, че по този начин ще накараме гласа в главата ни да си променим мнението. Точно така. А пък всъщност трябва, това е все едно да давате на един кораб газ и да сте метнали котвата на дъното и тя да не ви дава да мърдате. И вие давате, колкото повече газ давате, толкова повече котвата се закотвя. И проблема се задълбочава. Тоест, идеята ми е да влезнем вътре в себе си, а не да бягаме навън. Добре, какви според теб са следващите стъпки, които трябва да имаме, за да не се задълбочи проблема? И как според теб е възможно да се задълбочи, ако е възможно? Ти го каза току-що. Тая котва да я издърпаме нагоре. Тоест да си разрешим вътрешните конфликти. Да видим, защо го правя това нещо, защо имам нужда да се случва това нещо. Какво ми липсва? Какво ми липсва? От какво имам нужда? Точно това са двата най-важни въпроса. Точно така. Следващата стъпка, ако може да се задълбочи, да стане по-зле, да се дисоциираш от реалността, изобщо да живееш, все едно да ти се води живота от това, кое става за споделяне. Да не преминаваш целият ти живот да е свързан с това готино ли е за снимане или не е готино за снимане. Аз ще ям там, защото там е много тренди място. Няма значение дали на мен това ми се яде и дали ми е подходящо. Ще предизвика ли реакция положителна това, което ще снимам, това, което ще направя сега или не? Да, мисля, че тая храна изглежда като вече ядена. Не, няма да правя такова ядене, въпреки че ми е най-любимото, защото просто като го снимам, никой няма да го хареса. Или няма да го снимам изобщо и какво ще правя този ден, нищо не съм постнала. Точно така, това е крайност, до която може да се стигне съвсем натурално. Аз, между другото, го имам леко този проблем, защото непрекъснато събирам видео неща, с които красиви кадри, с които да направя някакъв какъвто и да е било клип за каквото и да е, за което говоря. И вместо да съм в момента, да се разхождаме с моя приятел, аз съм легнала буквално на някаква поляна и снимам някакво цветенце, върху което има малка мухичка, която точно в този момент е спряла. И в общия случай той седи и ме чака, аз търча след това, за да го стигна. И по този начин, заради това снимане на всичко, което ми харесва, пропускам живеенето в момента. Именно. А защо се случва това? Страх те е, че
няма да имаш повече такъв момент по време на разходката. Ще го изпуснеш и нищо друго хубаво и красиво няма да ти се случи. Между другото, ми се беше случило преди години, когато още нямаше тъчскрин телефони, представи си. Това значи било много давна. Но тогава имах и още го имам един Nikon фотоапарат, с който не се разделях, буквално ходих нагоре-надолу, то е една чанта с един апарат, тежък, в крайна сметка, като си свикнал с телефона, ти се струва безумно да носиш толкова голям апарат, но аз тогава бях изключително щастлива, защото правих много хубави снимки и обичах да правя снимки, продължавам да обичам и отиваме за първи път в Гърция и аз си забравям фотоапарата и се сещам на половината на Дупница. И съм така, при което в движение си казах, просто ще отидем още веднъж и тогава ще снимам. И го пуснах като идея. Не се задълбах в това да се връщам. Това страшно много щеше да забави целият ми ритъм на пътуване, защото шофирах сама. Не сама, бях с моят бивш приятел, но в крайна сметка той не караше и в общи линии аз бях шофьора и това щеше да увеличи с едни, примерно, 60 км целият път, което... като стеглиш чертата си, даваш сметка, че всъщност не си заслужава да се шашкаш толкова за нещо такова, първо. И второ, никога не знаеш като печелиш какво губиш и като губиш какво печелиш. Точно така. И в този момент аз на практика за първи път, отивайки в Гърция, я разгледах и бях там и бях с всички. И общувах с тия всички. Иначе в момента, в който извадите телефона, за да снимате нещо, вие слагате един екран, един похлопак, в който сте си вие и телефона, и това, което снимате, и целият останал свят няма никакво значение. Моят приятел в началото, като се бях зарибила така да снимам всичко, ми се дразнеше, ако го правя докато сме заедно, защото той казва, ти не си с мен изобщо. Да. И е прав. И аз тогава му се дразнех. Защото викам, на мен това ми остава удоволствие, той не иска да си гледам кефа, иска само на него да му обръщам внимание, нали? Което и това е така, но не е така. В смисъл, истината е някъде по средата. Да. Ако той е заед и не може да ми обърне внимание, тогава. В смисъл, ако е свободен, и аз би трябвало да прекарам това време заедно с него, защото ако си дадем сметка, всичко, което ни се случва, е това, което ни е важно. Случванията са важни. Не това, което снимаме, не това, което постваме, не това, което някой ще хареса. То аз имам, примерно, в TikTok клипче гледано 300 000 пъти. Не мога да си представя толкова хора. Може би даже вече е повече. Обаче, какво значение има това? Какво значение има това? За мен е много по-важно, че ние с теб, например, сега сме се събрали, че се намерихме и че станахме от виртуални в истински приятелки. За мен това е много по-ценно, отколкото това, че 300 000 човека са ми видяли. Това е хубаво, много хубаво, че го споменаваш, защото тук идва вече и подреждането на приоритетите, което е пак много такава пипкава тема, нали, да си подредиш правилно приоритетите. То в майчината любов, в този подкаст, извинявай, че те прекъсвам, в този подкаст, който говорихме за майчината любов, говорихме именно за това. Да. Че проблема в семействата, който възниква след появата на детенце, е именно неправилното подреждане на нещата и това, че майките масово се слагат на последно място. Така е. Така е. И това е причината за после желанието да се изразявате и да се някой друг да ви вижда на първо място, защото вие самите не се слагате. Mm-hmm. Просто нямам време за себе си. Не е вярно. Не решаваш да имаш време за себе си и ти се струва егоистично, ти се струва, че все едно лишаваш всички останали от своето, от това да се грижиш за тях.
И е много гадно в началото, защото и обикновено и по-възрастните те натискат и са против даже това ти да се грижиш за себе си, защото едва ли не на подсъзнателно равнище си дават сметка, че им са могли и те да бъдат по-добри за себе си. И ти като го правиш им доказваш, че са могли да бъдат по-добри и те са такива, не, бъди като нас, за да може ние да валидираме своите проблеми. Така е. И много е трудно да се пренаредят тия приоритети, да се поставиш по-нагоре, просто защото, казвайки го отново, нали, като човек, който е минал през това, да си кажеш, че в случая, в момента, в който си казваш откъде на къде сега ще си изхабя времето да си сложа очна линия и да си изправя косата, през това време мога да пусна пералня. Откъде на къде, нали, грима ще ми е приоритет. Не е грима, а че ти по този начин се грижиш за себе си. Трябва да си пререфразираш нещата, да. Аз, между другото, съм огромен проблем имам с думи с Р и Л и ролери ми е една от тези думи, които често си упражнявам и съм добра на нея, но на други съм мазала. Да, ето случва се. Аз не съм забелязала такъв проблем, избягваме. Разбрахме се, нали? Да, напълно се разбрахме. Така, да си кажеш, че тия 5 минути са малко за мен да се почувствам аз по-добре. Дали ще се нагримирам, дали ще си направя чайче, кафенце, винце или каквото и да е там. Нещо, което за никой друг не правиш. За никой друг. Го правиш, защото на теб ти е кеф. В този момент, в този ден, сега конкретно, на твоята личност, да го свършиш. Да. И за 2 минути, за 5 минути, за час, колкото искаш. И оттам идва и, както каза ти, то не е само при по-старото поколение, и сега жени, които са свикнали така на такъв живот, те изобщо да не са в листа с приоритети. В своя си лист. Да. И другите жени вече, нали, снимала си маникюр, прическа, гледай я тая как там ходи си бе задника нагоре-надолу, къде е детето, кой го гледа. Да, и къде си дава парите за глупости, за тия пари може да купи за детето, еди какво си. Да. И къде е това дете, кой го гледа, тя защо не е там нон-стоп. Да, каква майка? Не я е срам. Нали? И това мам гилт го наричат това, т.е. вината на майката, която, за съжаление, именно майки на други майки го правят. И аз съм го чувствала, знаеш ли, не ми е близка приятелка, нали, но пак в социалните мрежи видях едно семейство с мъничко детенце им се ражда и примерно то е на 1 месец, те го оставят там на баба и дядо и отиват на Малдивите за една седмица. Как може толкова километри това новородено дете? Да. Нали, сега тук все още се смятам за права до един момент, просто защото, нали, възрастта е малко такава, в която за бебенцата трябва да си много близък. Ама само ако може и аз да отида, сигурно аз ще го направя, нали? Сигурно ще да отида. Значи, завиждаш. Че съм токсична, така. Да. Нали, това сега е думата токсична. Да, токсик. Викам, не. Да ти сега стига хората си правят каквото им е кефи. Значи, нали, това е смисъл. Щом на теб не ти влияе по никакъв начин, това, че имаш достъп до тази информация и ги наблюдаваш, това ти дава достатъчно възможност и ценз да се бъркаш в живота на хората. Ето и това е другото нещо. Ако не ги споделяте тия неща, тия хора, токсичните, които решават, че винаги имат право на глас, няма да ви коментират нещата и няма да им четете глупостите и няма изобщо да има целият този диалог с хора, които нито са ви близки, нито ви познават. Между другото, гледах наскоро един подкаст с Том Холанд, в който той каза следното. Ако имате проблем с мен, ми пишете текстово съобщение. А ако ми нямате телефона, значи не ме познавате достатъчно добре, за да имате проблем с мен. Точно така. И да, аз го гледах. Настръхва. Много е добро. Много неща казват там, дето са, нали, като за човек, който е в Холивуд и в тази индустрия, да си поставя такива граници. Това е... Евола.
Да, значи, според мен това е и примера, от който имаме нужда. Да. Именно и това е нещо, което може да го използвате като даден вид начин да въздействате на последователите си. С поведението си показвате положителни практики, така че хората, които ви следват, независимо от възрастта, могат да си харесат нещо, до което не са достигнали сами. И нямат тая информация на този етап. И просто да видят, че може да се случат и по друг начин нещата и той да е по-добрия начин за тях самите. Да, защото ще се преоткрият, ще се успокоят, няма да бягат. Как според теб може да се подобри комуникацията в днешно време между хората? Да се търси личното. Да. Може би пак е въпрос на приоритети и на избори. Вместо да се събудиш и да си кажеш сега, нали, сама ще се облека, ще изляза сама ще си пия кафето. И ти сега, какво ли прави там? Еди кой си? Да. Не сме се чували отдавна. Просто да ги проверявате, да проверявате приятелите. Не чакайте, аз чаках мен някой да ме потърси. Той защо не ми звъни? Нали, сега това, че имам дете, не значи, че съм спряла да съществувам, не ми звънят, не ме търсят и аз ще звънна. Да сте проактивни. Да. Между другото, това е нещо, което пък аз леко се дръпнах, защото в предишната ми група от приятелки аз бях организатора. И като организатора, съответно, в един момент реших лекичко да се дръпна и да не организирам. И нямаше нужда от такива срещи изобщо. Все едно аз съм била спойката, която е събирала. Между другото, много често в такива по-големи компании има такива хора, които са инициаторите и другите сякаш разчитат на тях. Да, като на влак, че се качват и си пътуват. Да. Някак си в стадата така се случват нещата. Да, това има водещи. И идва проблема, когато тези хора се чувстват недооценени. Самотни, невидяни и никой не ги търси. Да. Което е, нали, обикновено такъв тип хора, казвам го за мен, са тези, на които първи им се обаждат, когато имат проблем, имат нужда от някой да им помогне. Да. Защото именно съм толкова отдадена на това да им помогна, че буквално мога да не спа, размишлявайки над проблемите на близките си хора. Случва ми се много пъти. Сега смятам, че заради това, че се освободих от идеята, че всички други са по-важни от мен и се избутах лекичко с именно такива малки неща, които по 5 минути на ден се правят за мен. Спортуването всеки ден, което всеки път мразя да го правя и всеки път след това се чувствам много готино и по време на това се чувствам много готино, обаче междувременно, примерно в началото, докато го правя сега можех да направя еди какви си масла, сега можех да излея еди каква си смола, сега можех да редактирам видеото за еди кой си пост. Или куриерите след малко ще затворят аз какво правя в момента. Обаче, независимо колко е часа вече станал, аз не пропускам ден от 12 септември миналата година, което не винаги правя тежки упражнения, понякога просто се разтягам. Но това е, дори 1 минутка да е било, или 5 минути да е било това време за мен показва на мен и на моя приятел, защото за момента още нямаме дечица, но това е плана. Показвам му на него, че в този момент аз съм най-важната. Което във всяко едно семейство е много важно да се определят тези взаимоотношения между мъжът и жената, защото ние като жени сме свикнали много да обслужваме мъжете си. И точно това е да се поставяме на последно място. Да. И то изглежда в някакви ситуации, примерно той ме чака за да излезем, за да отидем да ядем някъде, обаче аз съм пред телевизора, защото използвам една стара игра, Nintendo Wii се казва, и там се кълча на една... Те още играят не толкова стара. Велика е, мадама, знаеш, че повече по-млади хора не я знаят. Nintendo-то послед Switch го играят, но Wii не го играят. Wii е първото, което е с движение. И има платформа.
Има платформа, на която като застанеш, ти следи много точно центъра на тежестта и за разлика от всеки друг учител по йога, можеш да видиш точно как се мърдаш във всяка една секунда, което е брутално. И е много хубаво, защото пък започваш да си влизаш в тялото и се чувстваш много по-добре. Аз започнах да се занимавам конкретно с тази игра покрай една сериозна депресия, която имах след 2021 година, или малко след първата вълна на COVID-а, защото именно установих, че аз приятелки нямам и живота ми не е такъв, какъвто съм имала преди, какъвто съм искала да имам и се чувствах все едно съм се самоизлъгала за пореден път и потънах жестоко и само след като спортувах се чувствах добре. И заради това го правих буквално като антидепресант. И в последствие се превърна в любов към себе си. Можете да започнете да си давате 5 в огледалото. На Мел Робинс е изобретение това. Или когато решите да правите нещо, което ви е малко по-трудно да правите, да кажете 5, 4, 3, 2, 1 и ставате и го правите. И прекъсвате префронталния си кортекс да ви спре. И да ви каже, не, ще умрем, примерно. Това е едно от важните неща. Сега много е тежко това. Тялото ви иска да стоите и да не мърдате. Не го слушайте, защото после пък се чувства добре, така че то не разбира. Лъжа ви. Това е мозъка. Тялото не те спира, защото тялото го иска. Мозъка го управлява. Той е част от тялото. Той е все едно операционната система. Не е хардуер. Да. Добре. И друго нещо, което искам да кажа. Давай. По същия въпрос. И то е, че може да се възползвате от цялото това постване и така нататък, както при нас ние се свързахме през Инстаграм. И там също се създават страхотни приятелства, които вече, в живия живот малко трудно хората се чувстват неловко да отидат при някой, да го заговорят, да се запознаят. Може би покрай децата, на площадки и така нататък е една идея по-лесно, ако си такъв човек. Да. Ако си човек, който постоянно ако на площадката, докато си гледаш детето си извадила телефона, няма да забележиш хората, с които можеш да си говориш. Няма и някой да дойде при тебе да те прекъсне, защото изглеждаш се едно си, пак слагаш под хлопака и другия свят не съществува. Плюс това, ако отиваш с мисълта, че всички те съдят и всички те гледат ти как си гледаш детето, има такива хора, които седят и са обаче не са всичките. Първо. Имат ли ти телефонния номер? Значи нямат нейни. Край. Нямат проблем с теб. Каквото и да говоря. Да, не ги знаеш какви са, откъде са, те не те знаят, те виждат нещо, което си се прожектира през тях самите. Да, прожекция на своите си разбирания виждат винаги. Да, абсолютно. И загубих си мисълта. Да, за контакта с другите хора и за това, че можете да се възползвате от социалните мрежи, за да станете истински близки с някой. И, второто е това, което ти каза. Не, повечето хора си гледат техните дечица и повечето хора също имат нужда от контакт, защото също като теб може би има първо детенце и най-вероятно си нямат много хора около тях, с които да си говорят и така на площадката. Дори да очакванията не са да си намериш най-добрия приятел в този ден. Макар, че не е ясно. Да. Не е ясно. Аз така си намерих една от най-добрите ми приятелки. Верно. Да, на площадката и така се случиха нещата, но като се видите следващия път, здрасти, как си, какво става тук така и освежаваш се малко. Точно както когато сме малки и решаваме да си играем едни с други. Да, и забравяш, че трябва да снимаш там, че Петко се качил на парзалката и сега ще се спусне. Чакай, мами! Дръж, не мърдай! Да. И си говориш, детето си играе там с другото. Значи освобождаваш го от своето внимание и му даваш свободата то да си прави неговите неща и неговите открития и в същото време ти правиш своите неща и своите открития. Да. И своите задълбочени разговори и да си изкажеш всичките неща, които толкова много те притесняват във всеки един ден с някой, който по същия начин има подобни проблеми на твоите. Много е изключително успокоително е. Няма по-успокоително от това. Така. Просто вътрешно да се освободиш от
това напрежение, което сам си носиш, което е много трудно, но има малки стъпки. Да, има и терапии по въпроса, но ако не сте фенове на терапиите, е много добър вариант просто да сте малко по-смели. Просто малко по-смели. Просто се приближете и заговорете. Може първият човек да не е ваши. И третия, и десетия. Не спирайте. Защото някъде там някой ви търси, както вие ги търсите. И има нужда от вас, както вие имате нужда от тях. И това е начин не само да помогнете на себе си, но и на тях, за да може да се създаде тази близост, която ви липсва, както на вас, така и на точните за вас хора. И ако въпроса как така ще изляза и просто ще заговорим някой от нищото, това ще е супер странно. Не е така. Ситуации има безброй. В магазина, пак казах, площадки на работа и къде ли. Свързано с интересите ви, ако да речем харесвате дадени парфюми или магазини за козметика, ако можете да се заговорите с всеки свързано с общите ви интереси, независимо какви са, където ходите, каквото правите, дори да е магазина за месо, да речем, защото ние живеем доблизо един такъв, на който винаги има опашки и винаги на тази опашка може да се заговориш с всички тези хора, с които, да речем, имате еднакво разбиране за това колко е важно храната ви да бъде определен вид. И да бъде възможно най-готината. И оттам тръгва. Просто общите интереси са много важен, много лесен мост за близост. Точно така. Едно от най-хубавите неща, които прочетох, с цялото ми скролване и моето пристрастяване към екран, е, че когато толкова много вече си в комфортната си зона и толкова не е окей там вече, че Вселената и ти самия, подсъзнателно толкова се опитваш да се изкараш оттам, че започваш да се чувстваш мега зле. За да може, да те бутне и да... Тоест да се отблъснеш от дъното и да тръгнеш тогава нагоре. Защото просто да потъваш и в един момент няма на къде. И решението е да излезеш от тази зона на комфорт. Дали ще да заговориш някой непознат. Дали ще да спортуваш, въпреки че супер много... Не вярвам да има някой, който отива с кеф да спортува. Няма такъв. И тия, които спортуват всеки ден по 15 часа, и те според мен сутрин не им се става. Да. Така че нещо малко може да е супер стряскащо. Нещо като това да заговориш някой в магазина за тебе, да речем, може да е нещо ежедневно, за друг това да е ад. Аз изглеждам открита, обаче всъщност съм супер притеснителен човек. Да. И не обичам нови хора и нови места. И не обичам да ходя сама на нови места. Обичам с някой да съм, защото обикновено се и губа. Когато излезеш от тази зона на комфорт, има още един като теб там. Да, който по същия начин се губи и сте такива. Спаси ме! И аз съм много зле. Айде и продължавате по своя път заедно да се борите с този дискомфорт. Ще се намери начин и ще се свържете. Просто аз много вярвам, че нещата се случват, защото трябва да се случат, когато трябва да се случат, без да ги насилваш. Да. Щом се е случило, значи така е трябва. Обаче трябва да действате. Не може да чакате вкъщи, да не излизате и да скролвате и да очаквате някой да ви звънне на вратата и да каже: излизай на кафе с мене или сега ще ходим на планина. Да. Ако искате да ходите на планина, почнете ходите на планина. Не чакайте някой друг да ви спаси. Да. Някой друг да дойде и да ви издърпа, защото това си е вашия живот и това сте вие и най-добре човек може да помогне сам на себе си. Да, колкото и да търсим валидация отвън, колкото и да търсим протегнати ръце, някой да ни бие шута буквално и преносно, за да почнем да правим разни неща, мотивация не съществува. Това са глупости. Има само дисциплина. И дисциплината е най-висшата форма на любов. Това е един договор и едно обещание, което сте спазили със себе си. Казали сте: ще стана този ден, и ставате. И вътре в себе си започвате все повече да се обичате, защото като работите за някой и имате ангажимент към него, спазвате този ангажимент. Обаче като сте със себе си, на практика с човека, с който най-много време прекарвате, и не спазите това обещание към себе си, тази част от вас, която иска да бъде щастлива и всичко да е окей,
започва да губи вяра в себе си. В това колко добър работник сте сам за себе си. Така че ако искате истински да започнете да живеете щастливо и красиво вътре в себе си, спазвайте уговорките със себе си. Колкото и да ви са неприятни, гадни, страшни и невъзможни да си ги представите как да станат, ако ви се струва много голяма разликата, направете по-малка стъпка, още по-малка стъпка. Да речем, искате да тичате навън, но не можете да станете. Започнете да ставате малко по-рано. После пригответе дрехите си за следващия път. След това излезнете навън, разходете се в парка. Направете първа обиколка. Правете ги по-малки, малки, или да речем и намерите някой, с който може да тичате, както аз започнах да тичам. Имах човек, с който, клиентка, с която спонтанно се видяхме. Аз си дадох в парка маслата и се заговорихме за това, че нямаме с кой да тичаме и двете. Да. И всъщност живеем близо до този парк. И на следващия ден сутринта бяхме навън и тичахме. Да. Нещо, което и двете не си представяхме, че ще правим. Обаче и двете сме спонтанни и си се намерихме и започнахме да тичаме така. В момента тя е леко контузена и съответно не може да тича, но аз продължавам да тичам. Защото съм спазила обещанието със себе си. Мразя да ставам рано. Обаче се чувствам толкова добре, като ставам рано. Първо, защото ми е по-дълъг деня. Второ, след тичането се чувствам толкова хубаво. Да. Направо. Тежко е, трудно е. Никой не е казал, че е лесно. Но е много по-гадно, ако не го направите. Абсолютно съгласна. Мисля, че за сега това е по темата от нас. Много ти благодаря, че ми гостува. Много ти благодаря, че си такъв сладур и толкова мил човек. Много ти благодаря, че толкова лесно ме разбираш за всичките ми странности, защото имаш подобни. Ние сме доказателство на това, че когато си напълно открит с всичките си странности, можеш да се събереш с някой също толкова подобен на теб човек, на който не е нужно да обясняваш защо се държиш така и защо говориш така и защо така ти се случват нещата в живота. Да. Така че бъдете смели, защото може да намерите толкова готин човек като Мария. Аз съм Наталия, това е Мария и ви пожелаваме един изключително красив ден, вечер, месец и живот. Чао! Чао, чао!